Айде, за много години, приятели, живи и здрави. Така. Няма студ, бе, няма студ, бе. Студ. Айде вътре. Айде. Тук да снимаме малко така. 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 Това е Борис Христов, най-големият бас. Той е българин на света. Света да определят едете много ерето. Да кажем за много години тук на и зрителите тук. Айде за много години. Айде, за много години. Живи и здрави. Наистина по-малко гърда. Друго вида друго. Питане на топло. Давай да кажем тук за много години на и зрителите тук. Да. Да. Айде. За много лета. За много години живи и здрави. Мир и любов по домовете да има. Точно така. Това е смисъл на нашия живот. Точно. Тарай, рай, рай, рай.